Здравейте, приятели! Отдавна се каних да приготвя този много лесен сладкиш с ябълки, който се приготвя с много малко продукти и става превъзходен. Тук съм си изчистила ябълките и съм си ги нарязала. Подложих ги в тавичката, която предварително намазах с олио и поръсих с брашно. Разбих си 3 яйца с чаша захар, 100 мл прясно мляко, 50 мл олио и сложих малко канела за разкош. След това разбърках 1 чаша брашно и 1 бак пулвер. Сега тази смес ще разпределя върху ябълките. Така подготвеният сладкиш ще сложа в загрята на 170 градуса фурна да се изпече хубаво. Сладкишът ми вече е получил златиста коричка и сега ще изключа фурната и ще оставя няколко минути на затворено, за да не ми изпадне изведнъж. Сега ще изчакам хубаво да се охлади, след което внимателно с нож ще изрежа по краищата, за да мога да обърна сладкиша върху поднос. Много внимателно минавам между сладкиша и стената на тавата, за да мога да го отделя и при изваждането в подноса сладкишът да не се разпадне. Също така внимателно с пръсти се старая да отделя сладкиша от дъното на тавата, за да може да се обърне. За мой късмет сладкишът си остана цял и това е резултата, който търсим. Сега ще поръся отгоре обилно с пудра захар и след това ще отрежа, за да видите как изглежда като цяло сладкиш. Имаме си чудесна компания към кафето или когато ни дойдат скъпи гости и сега ние нямаме търпение да се насладим на нашия изключителен десерт. На нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката, ще получавате известия за новите ми видеа.